Е, не ще да за какво я разрева сега ти? Махни го, де! Ева, примам. Айде. Ева, примам. Ева, примам. Айде, над 2 лева, да иди да си купиш нещо. Да ги взимам. Детето ми ги даде. Детето ми ги даде, тия 2 лева са моите. Не. Дай си му 2 лева за бомбонки, бе. Чуваш ли, ма? Симонка. Ето. Ти за коми за 2 лева, бе? А? Присвоила съм си 30 лева, платила съм на тези градината и съм ти купила за ядене. Я ми се прави на шанта. Даже днеска и бомбонки не съм окупувала. Айде спи. Ама е тук е нова, то още нищо не е. Е тук да зарежат пожарогасите, да пише на голямата бела. Не е толкова хубаво така, ама... Там тази циганска, ама отгоре са само цигани. Виж какво става. Димака! Къде са цигани? Не е тук отгоре. Ма има някакъв друг парк? Да. Да. Ама и че бачо ще стане? Не е лошо. Яко танцуй, а? Айде танцуй, тя ще снимам. Яй танцуй, танцуй, давай. Виж какво става? Виж какви чупки правя, браш, с чупи в кръст. Айде бай. Но тя е така някак с нас. Да, е така. Е, газа на враша за щуди в кръст. Айде се обсъмвам. Чао, чао, кажи. Много ми се радва. Чао. Айде, ела тук, мами. Ето си ти канчето. Сега някой отия равини, как се казаха, където е еврей, нали си с някакия шапка? А, те ли бях с такива? Я кажи нещо за пред камерата. Ало? Кажи нещо да е. Е, мамо, задрускай. Ви сега ще разсипи костилките. Или ще бърка вътре, ще ги яде, махни ги оттам, да е. Кажете нещо, господине. Фунтализъм, всяка една от... Вие какво правите? Топките заедно образуват картина. Вие какво правите? Гледам зайчето Бъни. И си вече дразнител. Защо? Не съм подразнител. Слеми тето. Ще се върти трен. Не, мамо, кажи нещо. Кете! Хайде, приказвай. Yeah.